Здравейте! Какво бихте казали за България на холандец, който помни показното убийство на българин в центъра на Амстердам? С какво бихте се похвалили пред британците, чийто посланник бе обран в центъра на Пловдив? Как ще вдигнете глава на летището, докато хората около вас четат вестник, в който пише: «Всяка държава си има мафия. България, мафията си има държава». Вестникът е Лю Монд. Тази седмица попаднахме в дъното на още една класация. Като че ли ни бяха малко етикетите корумпирана, зависима от Русия, бивша комунистическа държава, ефтина алкохолна дестинация, извън Шенген. Тази седмица се събудихме с нов етикет. България е сред 10-те най-нещастни държави в света. Делим си това постижение с Конго, Танзания, Хаити, Коморските острови, Бурунди, Сиера Леоне, Централната Африканска република, Бенин и последната Того. Някои от тях не съм сигурна къде са на картата. Имаме две опции. Или с въздишка да хванем първото такси за терминал 1 и 2, или да кажем: по-зле няма как да стане. Дайте да запретнем ръкави и да видим какво толкова не ни е наред. Да си издигнем собствените си очи първо и после да ребрандираме България. За този колкото пиарски, толкова и философски разговор днес съм поканила Стилян Иванов, режисьор, Максим Бехар, пиар експерт и Емил Спахийски, журналист. Аз съм Дони Каризова, днес питам: какво бихте направили, ако сте пиар на България? Здравейте и добре дошли в студиото на медиите On Air. Как бихме продължили изречението «България е държавата на»? Талантливите, амбициозните, добре мотивираните, интелигентни хора. Звучи като добре структуриран рекламен слоган. Не, това е самата действителност, тъй като всички знаят локацията на България. Всеки, който поне малко се интересува от държавата ни, знае, че имаме море, че имаме планини, ски курорти. Някой знае, че морето ни е презастроено, други не знаят, като дойде ще го научат. Но в крайна сметка най-важното, което би трябвало да знаят, да усетят, да почувстват, да занесат със себе си обратно, това са хората. Наистина ние сме уникална нация с уникални млади хора, които могат да направят чудеса, и като човек, който доста често обикаля, сега и почти през цялото време живее в чужбина, мога да преценя, че наистина в България хората са най-голямата нейна сила, най-голямата стойност, която имаме, и това е нещото, което трябва да промоцираме, или с други думи казано, продаваме в чужбина постоянно. България, нейният потенциал с хората, така ли е? Съгласни ли сте? България, родината на първата европейска цивилизация. 6000 години преди Христа по нашите земи са живели първите европейци, създали собствена култура, и това е добре да го знаем не само ние българите, но и хората зад граница, ако искат да видят своето минало, своята история, да заповядат в нашата страна. Село Охуден, Георги Ганецовски, продължава своите разкрития. Надявам се тази година да ни изненада с нещо ново. Както и това, че България е страната с уникалния фолклор, заради това, че се намира наистина на един кръстопът не само на народите, но и кръстопът на музиката. Емо, за теб. Аз така разколебан между историята и между бъдещето. Си задах въпроса, че ние много често действаме като шизофрена нация, която толкова е алчна да бъде всичко, че не знаем какво, кои сме точно. Нали, цялата митология за българите, които са дошли от изтока, и за се сблъска с това, което е било на нашите земи. И ние много често се гордеем с парух, и също време забравяме, че сме народ на Орфей. Примерно. И тук сме наследници културен и всякакъв начин. И на Орфей, на кой ли не още, на траките. И това, което Жоро Ганецовски разкрива в наистина тези върчанските места, се оказва, че по нашите земи са първите първата цивилизация, която е земеделска, която са обработвали земи 9000 години, мисля, че беха. Да, почитали са богове, имали са уредени обществени отношения. А траките, които са създатели на толкова много занаяти, толкова много култура. Докосвали сме се до съседни народи, които са носители наистина на тази цивилизация, която е в момента Европа. И нека не забравяме, че първото название Европа си има предвид териториите, които са Тракия и Гърция. Тоест,
част от България и част от временно окупираните територии, както казват македонстващите, т.е. Беломорска Тракия. Така че ние това е нещо, което може да се гордеем, може да насочваме и може да... Да, тук е била столицата на Византийската империя за доста дълъг период от време. 20 години, но все пак много София има предвид на Константин Велики. Така че има доста примери неща, от които... историята доста. Съгласна съм с вас. Ние го знаем, защото сме българи и учили сме българска история. Какво обаче чужденците знаят за нас и как презентираме българската история, България като туристическа дестинация, да започнем от там, за да стигнем и до другите неща? Знаете ли, аз уважавам, разбира се, мнението на моите колеги, които акцентират върху историята, върху всичко това, което е имало в България през вековете. Обаче тази информация би била много интересна за туристите, но би била абсолютно безинтересна за инвеститорите или за хората, които искат да правят бизнес в България. Когато споменах за хората, за българите, за младите българи, за това колко са добре образовани и какви изключително интелигентни отношения имат помежду си, имах предвид главно тези, които работят в различните бизнеси, тези, които учат, защото това информация е изключително интересна и полезна за другите инвеститорите, които пък биха искали да правят бизнес в България. Една от най-добре пазените тайни в момента в света, това са най-ниските данъци в България. България е държава с най-ниски данъци в Европа. Ние имаме 10% корпоративен данък, във всички други държави над 35%. Имаме 5% данък дивиденд, което е уникално за света, не само за Европа, тъй като всеки един инвеститор, който иска да остави или да спечели 1 лев или 1 евро в България, той гледа как да си го вземе като дивиденд. 5% е даже обидно нисък данък. Имаме 10% данък върху индивидуалните приходи, т.е. ако дойде някой си работи за себе си или пише стати някъде или се явява по телевизия и получава хонорарите ми, той плаща само 10%. Ако този факт се знае малко повече, за голямо съжаление не се знае, според мен ще предизвика огромен интерес у хората, които биха прочели нещо за историята на България, биха опознали кой е Орфей или кои са траките или древните цивилизации, но в крайна сметка в главата им ще штрака постоянно нещо като калкулатор, те да си мислят, ами добре, чудесно, те имат история, те имат и нали, млади хора, интелигентни, завършили еди къде си. Я дай да видим сега, като оставя 100 евра, колко ще получа след 2 години. Ще разберат, че ми е много изгодно, но статистиката сочи друго. Това е проблем на къде насочваме таргет групата. Тоест, кой ни е таргета? Дали инвеститорите, дали туристите, които искат хубави кръчми, хубави кръчми и такъв нощен хубав живот, или пък ефтино пиене, или хубави домати, които няма къде да ги дадеш в Европа. И затова е в смисъл на къде ще се насочи кампанията на България. Но България при всички положения е добра целогодишна дестинация, защото това, което случва в момента 3 месеца през лятото и 2 месеца през зимата, съвсем не изчерпва възможностите на ресурса, който имаме. Не случайно говорихме за миналото на страната ни, защото това, което ние тук притежаваме, далеч превъзхожда от това, което имат нашите съседи. Само че нашите съседи много по-умело го рекламират и много по-добре живеят на гърба на миналото си. Така че в нашите ръце е това да извлечем максималните ползи, защото развивайки туризъм, ние ще развиваме и услугите, и селското стопанство, и инфраструктурата, и транспорта, и много други отрасли. Туризъм е изключително печеливш бизнес, който не вреди на околната среда, който дава доста работни места, който води и до това нацията да бъде по-образована. Когато обикаляме по света и снимаме нашите филми на Додо Филм, прави впечатление, че там, където туризма е добре развит, местното население е доста грамотно. Те могат да ти разкажат неща, които няма къде да прочетеш. Дори да вземем така на ум факта, че понякога припокриват легендите с истината, но все пак научаваш интересни неща. Туризма ще образова нацията, освен всичко останало. Ние с господин Бехар мислим, че нашата нация е доста образована, че ние трябва да сме нация на IT технологиите, на нанотехнологиите, на... Но това е по-скоро пожелателно. По-скоро пожелателно според вас. Да се върнем за инвестициите. Мисля, че излезе наскоро едно изследване. Доста голяма част от инвеститорите не биха се върнали повторно в България и изтеглят бизнеса си. Защо така? Това беше насочено към германските инвеститори. Това изследване, което цитирате, и процентите бяха 35, което не е чак толкова драматично, но факт е, че самия образ на България, самите условия, които имат тук хората, които оставят парите си, може да са чуждестранни, може да са местни инвеститори. Не би трябвало да правим никаква разлика. Тези хора, които инвестират, дават хляб на много хора, те трябва да бъдат третирани еднакво.
Струва ми се, че не са чак толкова добри условията, които държавата им предоставя. Това е казус, който 20 години си го дъвчаме по всички възможни форуми, презентации и какви ли не още събирания. Но бих искал да видя наистина от това правителство малко по от голяма отвореност към чужди капитали, малко по-активна презентация на България навсякъде по света, малко по-систематизирана програма или по-систематизирани ходове така, че да се знае повече за България, защото да разчитаме само на бизнес форуми, някои от тях дори несполучливи, или да разчитаме на пътувания на правителствени делегации, ми се струва, че не е най-добрият начин. Ако трябваше аз да ви кажа няколко неща, които да бъдат направени, на първо място трябва да със сигурност правителството да организира едно представяне на страната ни в най-големите световни градове. Знам, че някои от тях са започнати и вървят сега, но със сигурност трябва да бъдат много по-атрактивни, много по-чести, много по-фокусирани върху различните бизнеси. Аз сами организирам една международна конференция 10-11 май в София, която се нарича България Бизнес Ап. И това е слоган, това е название на конференцията, което съм си го измислил в компанията. Ние я правиме, защото трите думи България, бизнес и ап, особено ап, което означава нагоре, са много ключови и съм сигурен, че ще дойдат страшно много чужденци, така както 1994 година правих Doing Business in България, 1997 правих Български икономически форум, след това 2001-та с губернатор Боб Милър направихме България Dream Area. Сега ми се иска България Business Hub през следващите 5 години да бъде фокуса и всички чужденци да идват тук и да се запознаят с условията за бизнес в страната ни. Защото чужденец, който е дошъл в България веднъж, е останал тук. Но трябва да дойде. Как да ги примамим? Освен с добрите условия за бизнес, ниските данъци, ефтината работна ръка, високо образованите българи. Това, което говори Максим, и мисля, че това е един от пътищата, но все пак аз продължавам да тегля в посока, в която масовия жител на света е добре да идва тук и тук да оставя парите си. И затова мисля, че в това отношение дори сме подпомогнати по различни европейски програми. Ние в момента имаме един ресурс от Европа, който трябва да усвоим. И чрез този ресурс ние много добре можем да се презентираме. Не трябва да изпускаме момента, защото, доколкото разбирам, в края на 2013-та, каквото сме похарчили, непохарченото ще бъде взето и след това трябва ние от джоба си да дадем. Затова аз смятам, че може би паралелно нещата трябва да се случват. Наистина България трябва да бъде представена на бизнес форума и самата тя да организира такива, но и хората по света трябва да научават повече за нас. Аз трябва, както седа по средата, трябва да кажа нещо средно. Не, да, защото според мен си хубаво да има и работни места, които бизнесът да инвестира в България, но и да има и туризъм. И се сети веднага за едно лудо изречение на не по-малко лудия премиер на Италия Силвио Берлускони. По едно време беше казан пред американски инвеститори: заповядайте в Италия, това е държавата, където може да ощипете секретарката по задника, без да ви съдат за сексуален турмоз. И това му беше кампания за инвеститори в... Знаете ли? Да, извиня. Не, само иска да кажа, че ако такива специалисти като Максим могат да формулират наистина добри изречения и добри слогани за България, бизнесът си звучи доста добре. Но не е маловажно правителството да създаде тези условия, за да не бъдат рекетирани тук или да не се блъскат в администрацията, която да спъва регистрации на фирми. И ако правителството реши този проблем с администрацията, мисля, че няма да има проблем с контрабандата, с нелоялната конкуренция, с каквото и да е. Но иначе, наистина България технологично може да дръпне страшно много, тъй като за наше щастие, примерно да кажем в Китай, цените на труда, особено високи технологии, се качва много, а пък в България на разработена територия. Не случайно, примерно тук на HP е една от най-големите централи. И това е направено от българка, която е успяла да го постигне това чрез собствения си труд, а не благодарение на държавата или не държавата. А наистина тук има страшно много умни деца и млади хора, които могат да направят. И мисля, че това е нещо, което е по-важно в крайна сметка от чистия туризъм, защото ако отидете в Естония, там на летището пише: добре дошли държавата на Skype. Нали? И, и,
и това дава емблемата на една държава. Имаше една много интересна карта на Европа, където всяка държава беше отбелязана с това, което е известно. Например, Естония Skype, Швеция IKEA, Финландия Nokia. А ние, мисля, че бяхме нещо бузек и бабчета, не си спомням какво точно. Или с логото на туризма, което прилича на баница, пък трябва да се чете като роза. Да. Идеята е как тези можещи и грамотни хора да почнат да работят за държавата, защото това, на което поне аз се натъквам последните месеци, е, че в администрацията са ангажирани главно некомпетентни хора или хора, които нямат необходимата подготовка, за да похарчат парите, които идват при нас, за това да се рекламираме. Нагледен пример за това, че проспахме една златна година за поклонническия туризъм в България, това, че миналата година се навършиха 100 години от рождението на пророчицата Леле Ванга. Цяла Русия е в краката на тази жена. Нямаше руска телевизия, която да не направи поне 2 документални филма и 20 ток-шоу програми през изтеклата година. От нашето Министерство на туризма не насочиха необходимата сума към руските пазари, за да напомнят на руснаците, че са добре дошли в България, в местността Рупите, където могат да се поклонят на гроба на жената, която те толкова много почитат и уважават. Всъщност това беше един пропилян шанс наистина в хазната да влязат милиони. А никой не потърси отговорност на заетите в Министерството на туризма, на тези, които получават заплати, за да мислят и да всички тези неща, които ние тук сега си говорим, те да ги привеждат в някакво действие. Рекламният бранш определя 2011 година като годината на Фейсбук у нас. Все повече потребители създават профили в световната мрежа и се превръщат в реални клиенти на рекламните съобщения. Вижте как Анастасия Карнаух обобщи информацията от 16-я форум на рекламата. Раздвижването на медийния пазар през 2011 година оказва силно влияние върху рекламния бранш у нас. Появата на нови вестници и радиостанции, както и на алтернативни мобилни интернет-комуникации, променят формата на рекламния пазар. През 2011 година обаче рекламата бележи спад от почти 6% в общите си показатели. Определено най-големият спад беше при външната реклама. Аз подробности го мотивирах. След това спад има в радиото и в пресата. В радиото около 7%, пресата около 4% и около 4,7% в телевизията. Списанията са онези, които търпят един от най-големите отливи на клиенти, като спадът на рекламата в изданията достига до 15%. Въпреки мрачните резултати, бизнесът бележи ръст от 11% в сферата на интернет-рекламата. Специалистите определят 2011 като годината на Фейсбук в България, когато все повече потребители създават профили в световната мрежа и съответно се превръщат в реални клиенти на рекламните съобщения в нея. За момента обаче тази форма на реклама няма регулаторни практики, което със сигурност ще се промени. Аз смятам, че Facebook и Google ще имат проблеми следващите 1-2 години, точно с това, че тези имат локални бюджети за реклама, които и също време не плащат такси в съответните страни. По тази причина, според мен, ще се надигне някакво общество, което ще се опита да се противопостави на този тип реклама в тези медии. Трябва да се окуляризират, за да може местните рекламодатели, които рекламират във Фейсбук, преди да не отиват извън държавата, да се обръщат пак в държавата и да плащат данъци. През 2012 браншът очаква да отбележи ръст от около 4%. Основания за това са множеството обществени поръчки в сферата на рекламата, чието задължения ще бъдат изплатени тази година. Има още примери за изпуснати възможности. Една от последните добри новини, която прочетохме в чуждестранните вестници за България, беше когато се откриха мощите на Свети Йоан Кръстител в Бургас. Мисля, че имаше една много интересна статия преди година в Financial Times, която журналиста беше престоял тук няколко дни и след като се беше върнал, беше написал статията, която започваше последния начин. Това е най-странната държава, която познавам. Качествено летище, една прекрасна държава, с супер хора, прекрасни плажове. Това. Обаче казваш на едно летище, което се казва Враждебна, и след това отиваш в най-скъпарския квартал, който се казва Хладилника. И това са дребни неща, които не само на журналист, на всеки турист биха направили впечатление. Защото аз съм съгласен, че туризм е от изключителна важност за България. За да може бранда да се чува по-често, за да може повече хора да идват тук. Защото наистина не познавам чужденец, който е дошъл в България, без значение дали е турист или инвеститор,
или просто на гости при приятели, и който да не остана с добри впечатления, или да каже това е скапана държава, или тази не става. Или... И затова, че ако туризма е гръмнака, без съмнение, на нашата икономика и гръмнака на всичко това, което наричаме промотирането на бранда България, то трябва да бъде, тази промоция трябва да бъде съчетана и с нещата, които държавата предоставя за правене на бизнес. Всичко това, за което Ема говори, че е бюрокрация, че е корупция и така, се решава с едно единствено нещо. И то се нарича електронно правителство. Абсолютно, да. Въвеждаме електронизация на всички тези услуги и ти като отидеш в общината или в някакво ведомство, там не стои някакъв смачкан чиновник, който те гледа и казва, не става, ела след два месеца. И ти почваш да търсиш по джобовете, нали, дали да не му дадеш нещо, дали от една страна душата не ти дава и възпитанието ти, морала и всичко останало. От друга страна, знаете, че трябва. От него, ти, не, зависиш от него и ако той не ти даде това разрешително, ти с месеци можеш да не правиш бизнес. Ако всичките лицензионни удостоверения, ако всичките такси, които се плащат, ако всичките неща минават административно, минават от моя домашен компютър или лаптоп или откъдето иде, и само с натискането на едно копче ще си платя лицензионната такса за малкото дюкянче, или ще видя дали на пазара Иван Вазов или на женския пазар или където иде, има едно свободно място, където аз да си сложа моята сергийка от компютъра, без да виждам никакъв чиновник срещу себе си. Това нещо, а това е най-простия вариант, който аз казвам, но големите инвеститори чакат за различни разрешителни с години понякога. Ако това нещо става по електронен път, всичко ще се преобърне за месеци, повярвайте ми, в България. И като дойдат тези хора, които си оставят парите тук, след това техните медии, техните колеги, техните приятели ще знаят, че България е държава, в която си струва да се инвестира. Аз твърдя, че наистина си струва тук да се инвестира. Той е изключително прав, но пак ще се върнем към Естония, която мисля, че от източния блок е първата държава, която въведе електронно правителство. И това веднага се отрази на бизнес климата. А това наистина в момента е най-големият враг на държавата с чиновническата мафия, които са, аз винаги съм твърдял, че те са самоорганизираща се маса, която единствената цел, която има за, в живота си, е да се самоорганизира, за да се запази. И това не са виновни хората, а системата е такава, която ги превръща и в безинициативни, хора, които не трябва да направят грешка, за да не бъдат уволнени. И по тази една причина те не помагат и не мислят за инвестициите и инвеститорите, а мислят за това как да си вземат заплатите и да си оцелеят там по някакъв начин. Това се касае и за туризма, за начина по който се взимат концесии за плажове или примерно как получаваш разрешителни. Другото нещо, което е прозрачността. Ако ти знаеш, че в този квартал може да се разреши и строеш само до четвърти етаж и всичко останало веднага може да бъде атакувано от прокуратура за корупция. Това са нещата, които се сипват в България. Иначе, ако това стане един път, т.е. държавата да се свие в рамките на компютъра и на разрешителните режими, а не лицензионни, тогава просто ще станем поле за златна мина. Но аз мисля, че има някакви вътрешни природни сили в българина да осуетява всичко това, защото ще дам един пример. През 2008 година беше обявен конкурс и бяха похарчени 9 милиона лева и се дадоха на фирма, чето име не е важно в случая. Но тази фирма трябваше да направи един електронен регистър на животните в страната. Казвам го, защото темата е актуална предвид това, което се случи миналата седмица тук в София. И всъщност този регистър трябваше веднъж завинаги да въведе ред в това кой какви животни има и начина по който ги гледа. Проблема, който в момента изнервя софиянци и всички българи, е кучетата на улиците, които са навсякъде и дразнят всички, но закона никой не го спазва и никой няма намерение да го спази, защото закона много ясно казва, че всеки, който има домашен любимец, трябва да го кастрира, да го регистрира, да плаща данък, да си плати данък, 24 лева на куче. Само статистиката на чужди природозащитници за България казва следното нещо, че тук в София, 2 милиона София, около домашните кучета са около 200 хиляди, едва 50 хиляди от тях са освободени от този тип такси, защото са разни придружители на слепи и така нататък и така нататък. Но общински служители, държавни служители категорично отказват да спазват закона, те категорично отказват да пристъпат към регистрация и въобще да си свършат работата. Парите за електронния регистър преди 4 години, които са похарчени, ползата от тях е никаква. Още всеки един опит да се създаде някакъв вид електронна система за проследяване това, което се случва в България, се осуетява. Защото ми се струва, че много от нещата ги правим само кампанийно. Дори и медиите. Един нахапан човек,
След това започва да се говори за проблема. Никой не се връща назад да попита защо преди 2 месеца, преди 2 години отново имаше такъв случай. Също се случва и с кампаниите, които България инициира по света, с начина по който се презентираме кампанийно за нещо като факт, който трябва да бъде представен и след това всеки представа да се интересува от тази тема. Така кампаниите няма нищо лошо, тъй като всяка една държава си измисля стратегии, които са разделени на различни кампании, в зависимост от това, което има нужда. По-скоро тревожното е начина, по който България се представя в чужбина, защото преди 2 години имаше рекламна кампания по много международни медии, CNN, Euronews и всички останали. И тази кампания всъщност се показваха няколко спа центъра. И това си спомням, че една жена с една дървена лъжица бъркаше мед и някакви хора си сипваха фрешове, нали, едни красиви момичета отпиваха тези фрешове. Значи спа центрове, храна и това имат всички държави по целия свят. И то много по-добри, отколкото 20-те години, в които България ги прави в момента. Струва ми се, че туризма, ако бъде представен, то трябва да бъде представен в своята абсолютна уникалност. Примерно гледане на птици. Аз познавам много американци, които идват в България да практикуват така наречения birdwatching. Те идват с страшно сложни и скъпи устройства, едни бинокли, застават главно в Южна България, на юг от Петрич, застават там и могат да стоят по цели седмици, за да наблюдават птици. Това е много скъп и много, много, много добър спорт за развитие на туризъм. Голф. Също има няколко много добри голф игрища. Вярно е, има навсякъде такива. Но ако ние... Това, което построиха в край Бълчик, Трешен Клифс, се оказва едно от най-красивите изобщо в света. Да, те са 2 голф игрища. Да. Там са страхотни. Да. Там проблемът е, че трябва да се качиш в Лондон, да слезеш в София, от София да се качиш на самолета, да слезеш в Варна, от Варна да се качиш на микробус. Тоест транспорта малко е по-дълъг. Много го презентираме така, че хората да си кажат струва но си. Но голф-аджиите биха да го направили това нещо, защото да. Това е маняшки спорт. Но ако ние акцентираме сега на инвестиционния климат, на това, че имаме ниски данъци, на това, че имаме много кадърна работна ръка, не знам дали е по-евтина, но е много кадърна, на това, че държавата застава зад инвеститорите, ми се струва, това, което прави Македония, между другото. Удивен съм Македония какви средства изсипва в CNN и в CNBC с различни хора, които са инвеститори, чужденци, които казват, дойдох в Македония, оставих 20 милиона евро и сега имам 50 милиона. Много съм хепи. Тези хора работят много добре, малка държава, обаче много интелигентна, много стегната. Нещо повече. България все още е във валутен борд. Вече от 2007, колко ти години? С 15 години. Това означава... От 97, извинявам, от 97. Това означава, че в България имат голяма степен предвидимост. Тоест ние не може да имаме инфлация, не може да имаме хиперинфлация. Не може да имаме безработица повече от процент, който е установен от Международния валутен фонд. Там, където имаш валутен борд, навсякъде инвеститорите би трябвало да идват с огромно желание, защото те знаят каква ще е инфлацията след 5 години. България ще си махне валутен борд, като се присъедини към еврото. Всички тези неща, като ги направим на една хубава пирамидка и ги построим, и ги сложим в програма за промоция на България, биха работили. Обаче тази програма я няма. Ние имаме елементи. Ето, все едно е този часовник. И този часовник има различен механизъм с зъбни колела. И всички те са пръснати пред нас на масата. Казваме, ах, България, какви хубави зъбни колела има, какви хубави диаманчета. Какви... Ама но те не бачкат. Отделно... Те не работят, защото не трябва да го направиш на механизъм, за да може да показва колко. И това се нарича визия и то на ниво държава. Визия, стратегия, усилия, ако щеш. Но нашия часовник трябва да заработи. Иначе имаме всички части, ги имаме. До една, гарантирам. Трябва да ги сгубим. Съгласни сме всички. Усмихваме се доволно. Абсолютно. Ще има ли такава визия в скоро време? Дават ли се сигнали, че нещо ще се промени? Общо на нашата история, кратка от освобождението на САМ, е, че много често се правят драматични промени в обществото и тъкмо едно така се създаде някакъв елит, който почва да мисли държавнически и започваме всеки път от началото. Сега факт е, че някои държави го правят по-успешно от нас, но много от държави са същите като нас. Някой път ние взимаме предина на Румъния, след това те ни вземат предина на нас, но общо взето едни същи проблеми са и в България, и в Унгария. Чехия е различна, тези държави при Балтика са различни. Може би си е някакви национални особености, но тук
мисля, че в битката как да се вземе властта, обикновено на повърхността изплуват хора, които са добре се справят с българската ситуация, но нямат това държавническо мислене, което да даде една стратегия на България. Точно това е смисъл. България в момента мрази, нали, повечето българи традиционно мразат чуждите инвеститори, защото ни това са гадовете, които ще дойдат да ти купат държавата, ще ти купат земята, ще ти изнесат едва ли не историята в чужбина, което не е така. Точно обратното е. Когато разберат, че работиш с една западна компания с европейски начин на менажиране и на отношение към работника и към служителите и получиш добри заплати и ги получаваш всеки петък или пък един път месечно, тогава хората се почувстват и те европейци. Но това мислене по някакъв начин създава съпротива. И но най-големият проблем, пак казвам, е чиновниците. Защото уникални случаи има и случки какво може да се случи в България и как може да бъде отказан един инвеститор, и то заради държавни служители. Аз точно за това не съм обнадежден за нещата в България, защото само допреди няколко месеца в Министерството на икономиката, енергетиката и туризма, до миналия месец, работеха хора и разпределяха европейски средства, които нямаха образование. Това бяха хора, завършили дефектология, арабистика, калиграфия. Какво общо има това с туризма, с икономиката? Тези хора безнаказано 2 години пилееха пари. Сега са освободени, разбира се, но какво от това като са освободени? Защо не им бъде потърсена наказателна отговорност, ако не пък поне административна такава? Не съм обнадежден и по един друг повод. Виждате, пак се вършим на тази тема за кучетата, какво се случва в София. Ами има персонално отговорен човек по въпроса и това е заместник кметицата по екология. Тази жена, след като 4 години не успя да се справи, а похарчи 4 милиона, защо все още трябва да бъде заместник по екологията? В България този, който нагазва лука, просто в един момент му казват излез от лехата, но никой не му търси отговорност за това, което е причинил. Докато... Дават му и малко лук за всеки случай. Сигурно, да, за вкъщи. Тоест да променим и себе си. Българите като нация да се променим. Как да успеем сами да презентираме себе си? Добре, когато сме в чужбина. Моята дъщеря беше на 4-5 годинки, когато за първи път излезе в чужбина на летището, аз докато се колебаех къде сме, тя каза: мамо, аз видях нашата опашка, там повечето са планцузи и мъкнат едни турби, сигурно сме за там. Така са много други националности, не само България, но аз не се срамувам от това. Сега пътувам по 3 или 4 пъти на седмица. Не се срамувам от това, че виждам все по-често българи, които мъкнат, нали, дисагите и турбите, обаче виждам и много българи, които са с костюми, които се връщат от бизнес срещи. За да се променим ние самите, трябва да променим условията, в които живеем. Тоест, ние сме други хора в момента. Върнете се 10 години назад. Всички сме други. Светът е друг, но и ние, българите, сме други. Цунамито на социалните медии всъщност ни промени изцяло. Защото всичко това, което ние наричаме най-общо Facebook или LinkedIn или Twitter или Foursquare или което и да е, може да се концентрира като обяснение само в една единствена дума. И това е познание. Познание. Ние покрай социалните медии имаме страхотни познания за местата, които ходим, за хората, които би трябвало да дойдат в България. Но трябва да направим нещо конкретно. Сега ние преди 2 седмици събрахме с мой приятел Соломон Паси и с друг мой приятел Пети Пунчев, приятел голям и радиоводещ. И скоро ще направим една голяма кампания, наистина за преименуване на летището София. Защото смятаме, че това летище трябва да се казва или Джон Атанасов, или Кирил и Методи. Това са двете неща, които огледахме ги от всякъде. Аз лично смятам, че Джон Атанасов е по-подходящо. Значи представете си, всеки един от десетките хиляди хора, които кацат на Софийското летище всеки ден, си кажат: Джон Атанасов, кой е той? О, изобретател на компютъра. Ние не знаехме. По този, разбира се, кирилицата и азбуката, нали, това са големи достижения също и ние много си тачим и ценим Кирил Методи, но Кирил Методи ще върнат малко чужденеца към историята. Много, много добре, няма нищо зле в това. Но първо, самото название, самото звучение на името Джон, хем пък Джон, хем Атанасов. Так, предизвиква интерес. Самия факт, че човек, който е бил в основата на всичко това, което е модерния свят, ако почнем от там, ако сега чешкото летище, т.е. прашкото летище, ще се казва след един месец Васлав Хавел. Миналата седмица чешкото правителство реши да го промени. Също голям наш съвременник, който промени Чехия към по-добро, голям хуманист, голям писател, драматург. Ние обаче си имаме Джон Атанасов, който звучи 100 пъти по-международно и е направил нещо, което, от което се възползва цялото човечество. И такива дребни стъпки, ако направим, Стенли в неговия си бизнес, в това, което той знае и може, Емо също, и десетки хиляди хора, които са заинтересовани в България да има по-добър
имидж, по-добър брандинг, струва ми се, че ще го постигнем. Но ние сме променени, ние сме по-културни хора, ние сме по-комуникативни хора и безспорно по-умни и по-знаещи. До края на предаването остава да видите още. Един доктор е направил откритие, пък ти през това време си взимал рушветите в кабинета си. Как няма да го мразиш? Но все някакси ми се струва, че културата бих е сложил на заден план, бих сложил на преден план туризма и възможностите за правене на бизнес. Обърнете внимание на последния, който е връчен, е заради това, че тя е допринесла за подобряване здравето на руския народ. Пътуваш да вършиш работа повече случаи, на така да се надявам се повече за 1000 лева, обаче си капан, изморен, кофтите и виждаш един овчар, който пасе един овце. И се задавам въпроса, кой е по-щастлив? Не съм убеден, че аз съм по-щастлив. Елиф Шафак е добре познато име за българските читатели. Наред с книгите и преведени на повече от 30 езика в цял свят, тя пише за авторитетни международни издания, сред които Guardian, Mond, Time и New York Times. През 2011 година Елиф е удостоена и с престижната френска титла Кавалер на Ордена на изкуствата и литературата. Анастасия Карналх разговаря с авторката на преведените у нас Любов, Копелето на Истанбул и Чест. I think throughout the Balkans. Мисля, че на Балканския полуостров, Близкият изток и Източна Европа, като Русия, например, медиите имат да вървят дълъг път, докато стигнат демократичността. Предстои ни още много работа, докато станем зрели в свободата на словото и свободата на медиите. В тези страни не е лесно да бъдеш журналист и това е комплексен проблем на културата и политиката. Те трябва да постигнат съгласие помежду си, разбирайки, че множеството мнения не са заплаха. Трябва да осъзнаем, че демокрацията не може да функционира без плурализъм на мнения. Това е просто истина, която всички забравят. В моята родина, от една страна има голямо разнообразие от телевизионни и печатни медии, но от друга страна, ние имаме много нерешени въпроси по отношение на свободата на словото. Трябва да развием себе си и да работим над разбирането ни за свободата въобще. I have a lot of respect for, you know, journalists. Аз много уважавам работата на журналистите. Мисля, че те се справят блестящо, вършейки много трудна работа по целия свят. Намирам думите за много важни, публикациите също, но аз самата съм повече разказвач на истории. Виждам света през призмата на разказите, с които говорят сърцата ни. So the way I see it, stories speak to our hearts. It's very interesting to see how popular Turkish TV series are. Интересно е колко популярни са турските сериали на Балканите и в Близкия изток. През лятото бяхме на почивка на един гръцки остров и когато минавахме по улиците, забелязах, че всеки собственик на магазин гледа турски сериал и е напълно погълнат от историята, която вижда на екрана. Толкова години политиците ни внушаваха, че сме много различни, че гърците и турците са почти врагове. Няма такова нещо. Сега виждаме колко сме еднакви. Важно е да успеем да го видим не на ниво политически отношения, а на ниво ежедневие, където ние всички сме обикновени, просто гърци и турци. Когато говорим за културата на писане в Турция, според мен тя е силно доминирана от мъже. Ако погледнете процентното съотношение на пишещите мъже, независимо дали са писатели, редактори или журналисти и поети, и ги сравните с цялостното писане в Турция, ще видите, че те са преобладаващо количество. Разлики има и в езика, който ползват мъжете и жените писатели, и той става приоритетно мъжки. Но в същото време у нас винаги е имало много активни жени писатели, журналисти и поети. Осъзнавам, че не е лесно да бъде жена писател в Турция, защото тя се възприема първо като жена, а след това като писател, докато мъжът романист се разглежда първо като писател, а след това като мъж. Светът гледа на Орхан Памук първо като написател, а след това хората си казват: «Ах да, впрочем, той е и мъж». Докато ние сме разглеждани като жени и получаваме цялата критика, а след това се сеща: «Ох да, между другото, тя е и писател». Мисля, че в Турция мъжете пишат повече от жените, но жените четат повече от мъжете. И бих искала това да се промени. Много повече за жените, които четат романи, стихове и пиеси, и това подклажда тяхното въображение. Но мъжете също имат нужда от това. По целия свят жените са невероятни. Те не само четат книгите, но ги споделят и с мъжете около себе си. Има много случаи, в които мъжете идват при мен и казват:
Жена ми даде книгата ви и ме накара да я прочета. Виждам тази роля в света на книгите и четенето, и ако романът е все още жив днес, в голяма степен ние го дължим на жените читателки по целия свят. Българското кино, българските артисти, как да ги впрегнем? Какво, какво вижда света от България? Защото режисьорите обикновено се хвърлят по една екзотика, която е лесно продаваема, но дали това сме ние? Не е необходимо да откриваме топлата вода, при положение, че виждаме турците какво правят за последните години. Сериалите, които масово бълват нашите телевизии, не само българските, доста чужди телевизии, всъщност подсказват една печеливша формула. Това, което те произвеждат, си е чиста форма на пропаганда, в най-широкия смисъл на думата. И тези сериали нямат за цел да обслужат някакви лични пристрастия на било на сценарист или режисьор. Те си имат много, много точно определена цел. Един сериал се произвежда с задача А, да обясни колко добре днес живеем тук в Турция и как нещата изглеждат точно по този лъскав начин, или Б, как историята не е такава, каквато вие знаете, а нека сега ние да ви я разкажем. Така че, правейки кино, всички тези, които се занимават с правене на филми, трябва да си даваме сметка, че това е изключително мощно оръжие, с което ние можем да печелим пари и привърженици. И да си правим пиар. Аз не съм голям оптимист, че българското кино, което познавам много добре, имам десетки, стотици приятели, актьори, режисьори и сценаристи, не съм сигурен, че българското кино на този етап, поне до 2020 сигурно, може да бъде толкова силно, че да убие други филми или да покаже нещо, което... Между другото, има и български плодови сериали, които правят сега няколко телевизии, но все някакси ми се струва, че културата бих е сложил на заден план, а бих сложил на преден план туризма и възможностите за правене на бизнес. Тъй като България наистина е все още непозната държава. Това е най-голямата драма. Много е важно да имаме формулирана ясна и точна политика, която да има ясен и точен слоган. Аз много пъти съм разказвал една история, когато преди 10 години Прин Чаус ме помоли да говоря пред едни негови приятели, бизнесмени, и ми даде 15 минути. И аз какво да кажа за България за 15 минути? Нали, имаме море, пък имаме планини, пък реки, пък елата и това. И се изправих и казах: уважаеми господа, мен ми трябва 15 секунди, България е www страна. И те казаха: www, какво значи това? Прин Чаус каза: о, вие сте много напред в интернет. Аз казах: не. Weather, women, wines. Което преведено е, нали, време, жени, и сега ще ви поясня, няма нищо общо с жените, не е сексистски израз. Време, жени и вина. Значи, като време имах предвид четирите сезона, планините, морето и всичко това, което на лов идват хора тук, и всичко това, което може да ги привлече. Women, пасна ми на W-то просто, което измислих, излизайки от стаята, в която обядвахме с Прин Чаус, да отидем в стаята, където ни чакаха неговите приятели. Women, това означава хората. Наистина, голямото богатство на България са хората. И wines, всичко това, което те ще намерят тук. Чужденците ще намерят тук вина, хубава кухня. Значи, ако имаме www, може би не е най-подходящо, но ако имаме добър слоган, да представим България така, че е лесно запомнящо. Защото преди 3 години неговият баща, принц Филип, ми покани на вечеря в Бъкингам и принц Чаус ме видя и прекоси почти целият там дансинг, или какво се казва, паркет, дето танцуват. Той да и каза www, аз помня. Значи, ако ние измислиме нещо, отново, това е по-скоро шеговит случай, не го мисля чак толкова сериозно, но тогава трябваше да изляза от тази ситуация. Но ако имаме слоган, или ако имаме нещо, което да върви към името България, според мен ще бъде много силно. Категорично и веднага трябва да смениме логото, за което Стенли говори, защото на него му прилича на баница, обаче на много други хора им прилича на нещо съвсем друго, което не бих искал да казвам в ефир какво е. И категорично веднага трябва да смениме логото. Трябва да се събере един по-широк кръг от хора, които да бъдат художници, сценаристи, актьори, режисьори, пиар специалисти, рекламни специалисти, бизнесмени, бизнес асоциациите, представители на правителството, и да обсъдят една стратегия и да кажем: това искаме да бъде България през 2020 година. След 8 години. Какъв е пътя, не знаем, но искаме да постигнем тази цел. Това е точката Б. Ние сме точка А, искаме да отидем точка Б. Айде да видим какъв е пътя и откъде ще минем. Ако това стане тази година, гарантираме, че 2020 България ще бъде друга планета, не друга държава.
Да, но знаеш, че тези лога и слогани се измислят обикновено по принципа шефа има идея. Или прямо може да рисува. Но това, което ти си направил с това www, само показва какъв е пътят. Значи това е USP, Unique Selling Point. Това е нещо, с което ти дава етикета на страната, дава ти етикета на всеки един продукт. Нали? Като кажеш, това е страната и веднага добавяш с какво е изречението. Веднага правиш асоциация, като видиш българин, не случайно Стоичков, примерно един от емблемите на България, защото с друго нищо не свързваш България, освен с Стоичков, да кажа. За съжаление. За съжаление. Ти бербат. Защо за съжаление? Ами, само да завършим с филмите, защото те могат да несат и много щети, освен ползи. Никога филми от порядъка на Мисия Лондон не могат да ни карат да се чувстваме горди. Когато американците правят филми, в които критикуват или усмиват своето общество и своите недъзи, техните финали винаги създават в теб убеждението, че колкото и да е тъмно и мрачно, накрая все пак идва светлина и има някаква надежда. Филмите в България, които се правят с цел да усмеем своите недостатъци, винаги завършат по начин, по който е, че тариката ще продължи да живее, независимо от условията, в които е поставен. Между другото, понеже Вежди Рашидов, министър на културата, много често изказва своята теза, че ние трябва да станем, нали, така, конкурентоспособни на американското кино, защото каза кой дава пари на американското кино, освен частните инвеститори. И винаги съм задочно спорил с него, че ако един от най-великите филми, Спасяването на Редник Райан, ако го погледне внимателно, ще види спонсорските заставки отпред и отзад. Той започва с американски флаг и свършва с американски флаг. Нещо, което е абсолютно излишно за самия филм, но там си седи. Сега в момента новия хит, който на поп-дивата на Съединените щати, Кейт Пери, тя е, ушки ми за любов, но през цялото време той е директно насочено към пропаганда на жените в армията. И накрая завърши с едно огромно американско знаме, което тя бие сърцето си и казва, че не може да се отнеме душата, което подсъзнателно директно работи в тази посока. Има дори такава програма, 70%, ако създадеш положителен образ на американската армия, Пентагона ти плаща 70% от филм. Защото по този начин се създава положително отношение към американския войник, създава се положително отношение към на хората, към обществото, да се запишеш и да ходиш по някакъв тапашки начин да си даваш живота в Афганистан или Ирак. Стратегия, за която но видим в България също се дават пари. Националният филмов център дава част от бюджета на всички филми, за които всеки от нас сега ще се сети, без да казвам имена. Защо държавата не поставя своите условия? Защо ние като данъкоплатци трябва да финансираме бозата, с което след това някой ще ни залее? Толкова малко пари се дава за кино и последните години дори включително се инвестира в киното. Да, но това е една друга цяла тема за някакво предаване. Финансиране имиджа на България. Когато държавата дава пари за филми, тя трябва да поставя своите условия. Тези филми не могат да ни представят през света като някакво диво племе, което не знае нищо друго, освен да краде и да лъже. А инвестициите, които са в киното в България в момента, това, което прави компанията на Девид Варот, тя разви много страшно българската индустрия, като най-предсакани в цялата работа са българските продуценти, българските режисьори и българските сценаристи, защото нито един от тези три категории професии няма и шанс да стъпи в Холивуд по някакъв начин. Може би с едно-две изключения, което имаме, но всички останали оператори, звукооператори, гримиори, актьори, те придобиха и самочувствие и по някакъв начин влезнаха. Да. Но пак няма да има главен герой, българин, т.е. актьор. Даже ако видите съдбата на тези двамата, които играха в филма на Мел Гибсън, Христо Шопов и Христо... Да. Другия Христо. Те като пък това събуди някакви емоции в Холивуд, този филм на Мел Гибсън, тези актьори в момента не са канени в нищо, че имат в портфолиото си сериозни роли. Последен въпрос. Кое е от клишето, от което да избягаме? 2020 година, какво да оставим зад гърба си и да бъдем България, страната на българите са? Аз бих казал, България ще бъде добра държава, когато българите са добри хора. Колкото повече добри хора в България, толкова по-добра държава ще бъде България, защото никой няма да може и с милиарди евра или долари да работи върху нашия имидж и да го направи по-добър, ако ние не си го свършиме сами. И затова добрите българи ще имат една добра България. Негативно настроените българи, за тях няма оправия. Има огромно количество от хора, които сутрин се сърдят на себе си, а следобед на останалите. Което е окей. Въпросът е тези хора да не бъдат мнозинство. Въпросът е ние, които искаме да живеем в една добра държава, да работим честно и почтенно, да се грижим за нашите деца, семейства, така че те да имат една добра България. Важното е ние да бъдем добри и ние да бъдем позитивни.
Емотивно. Ами клишето, което винаги се натръпва. България е родината, страната на розите. Това си е клише. Едва ли прави впечатление, кой знае колко много. Винаги така се сещам, че мога спокойно се кажа, че 1300 години купона в България не спира. Това също си върви. Аз смятам, че България няма клише по проста причина, че тя е неизвестна за хората отвъд нашите граници. За да бъде наречено нещо клише, то трябва все пак да бъде експонирано дълго време в публичното пространство. Продължавам да мисля, че България е абсолютно неизвестна. Тоест ние нямаме лош имидж, сега трябва да си представим нещата по най-добрия начин и да изградим имидж. Добрия си. Нямаме да изобщо имидж, трябва да го направим. Много ви благодаря за този разговор, на мен беше много интересно. Благодаря ви за това гостуване. В рубриката «През ключалката» поглеждаме отвътре рекламата в туризма и туристическите митове за нас. Аз като човек, който се занимавам с медии от над 10 години, вярвам, че всяко едно решение трябва да се вземе и се взима благодарение на това, че си добре информиран. И съответно, то всъщност така започна и абсолютно началото на идеята беше, че когато искаш да отидеш някъде, мислили с моята съпруга къде да отидем за уикенда, мислиш, търсиш и винаги стигаш до избора куплиш се или руски мастерш. А пък има много повече места около София, понеже ние живеем в София, затова така не е бил избора. Издавахме вече, може би, 10 книги и на български, и на английски. Малко е трудно с чисто механически проблема с това да изнасяш пътеводителя за чужбина. Аз лично се дразня от много от нещата, които са за България от чужди издатели, защото в повечето случаи това е такъв на механиката на бизнеса при тях. Пътуващ редактор, защото това са просто пътешественици, изказва своето мнение. Аз не смятам, че можеш да усетиш една страна като България за седмица, две, три или месец, трябва да живееш в нея. Доста по-дълго време да познаваш нравите, обичаите, да познаваш историята, защото това е може би нещо, което най-много ме привлича. И смятам, че трябва да занимаш правна гледна точка. Между другото, моят герб точно това казва, че имам личен герб, който казва, че историята предсказва бъдещето. Хората нямат задълбочено познаване. Или по-скоро са изгубили това познаване за България, което са имали, или поне поколението, от което произхождам аз и по-възрастните поколения. Имаше на времето един предмет родинознание. Сега не знам дали какво имат, какво учат децата и дали го има този предмет. Сигурно го има, но трябва да ви кажа, че има фрапантни случаи. Списал хора. Масово хората в България не знаят неща, които ние най-малкото на времето ходихме като задължителни екскурзии. Ако туризмът има бъдеще в България, то много голям процент от неговото бъдеще се базира точно на това. На природата, на адвенчър туризма, на екотуризма, на селския туризъм. Фокуса и на медиите, и на държавата, и фокуса в България е насочен към съвсем друга посока, което според мен е грешка. Не мога да кажа, че има виновни. По-скоро тя е много глобална тази грешка. Но защо за нас е много важно това? Българите, колкото и да не си признаваме, колкото и да учим повърхностна история напоследък, ние сме аграрни хора. Ние сме хора, които са свързани с земята, се чувствате много близко. Няма, аз познавам може би един човек, наистина един човек, в който мириса на гора не отключва позитивни емоции. Предполагам, че ви познавате твърде малко хора. Така че с съвременната модернизация на общество, така или иначе то се модернизира, така или иначе бих казал смело, че в днешно време ние имаме градска култура. Преди 10 години аз се смеех на един от, може би малко повече от 10 години, имах един шеф в една телевизия, който беше американец. И пътувахме с него, правихме нещо като тимбилдинг в Велинград. И минахме пока някакво села, където той видя кокошки, коне. И той беше просто изумен, трещен.
Чувал съм и доста такива басни за малки деца, които не знаят какво е жива кокошка и така нататък. Мисля, че в общи линии историята се повтаря и тук. Ние се гримираме, напудряме се, много сме готини, качваме се в готината кола. Но повечето от нас хранят много позитивна емоция, имат нужда от това да бъдат сред природата, от това да бъдат в една стара къща, стара механа. Не случайно този тип обекти или места като Жеръмна, места като Ковачевица, като Лещен, всички отиваме да караме Коледа или Великден на такива места, дори и да това е един от показателите, че ние наистина го търсим това. Ние вярваме в това, че в диверсификацията в туризма, вярваме, че устойчивото развитие на туризма не започва от морето и планината, по начина по който е направено в момента, а то започва от развитието на съответните региони. Истината е, че средният профил на сервитьор или на служ персонал в беломорски или зимни курорти е ученичка или първокурсничка, т.е. гимназистка или първокурсничка, или съответно гимназист или първокурсник от провинциален град. Тоест, това е реална предпоставка и то вече се виждат резултатите от това, че туристите не са доволни, а това се получава така, защото това е поминък, това е работа, тя изисква професионализъм и изисква това да се прави продължение много дълго време, т.е. трябва да се отглеждаш кадрите. Не можеш да ги отглеждаш само с 3 месеца на морето, не можеш да ги отглеждаш само с 2 месеца на, или 3 месеца на планината, докато траят тези така наречения масов туризъм. Аз много често съм разсъждавал върху, като пътувам из България, някъде забързан, с колата, нали, имаш техника за 1000 левове, караш кола за 1000 левове, пътуваш да вършиш работа, повече случаи, така да се надявам се повече, повече за 1000 левове, обаче си скапан, изморен, кофтите и виждаш един овчар, който пасе едни овце. И се задавам въпроса, кой е по-щастлив? Не съм убеден, че аз съм по-щастлив. В новия брой на България On Air, The Business Magazine, на мода ли е зеленото? Разговор с Пламен Дилков от PVB Power за неизползваните шансове на България във водната енергетика. Толкова за днес. Да не забравяме, че щастието е избор, който понякога изисква усилия. А философите са тези, които цитираме, но никога не четем. Слушайте ни, гледайте ни и сърфирайте с нас. Можете да ни гледате вече и на своите мобилни телефони и таблети. Пишете ни на мейлите, които можете да намерите на bgonair.bg. Усмихната и цветна седмица ви пожелавам!